Пускаш няколко опита и такова. Да, само как искам. Как ще е удобно? Седи. Да, седи. Настани се удобно. Така, удобно. Да. Гледай да не се мърдиш, запомни си как си изправен, да не се мърдиш от това разстояние. Да, ясно за да. Значи така върши. Чувам реклама някаква. На 10 чаши в гората се въргалям, в трева на езерата. Някаква дядка ме измисля за глава. Дядо в момента ще се цъкне и от храна. Измисли ми леща, защото другото сега нища. 8 бири, в гората бях капан. Гошо половин година не е бил пиян. Цветлю е с нас, той е долен наркоман. С Галю сме като Роналдо и Зидан. Самито е тук, много сладък будала. Таверите успя да изкатери мусала. Не видя всичките езера, защото враг му бяха стръмните стъпала. Короната на дървото нещо започва да се сваля. Погледнах нагоре, това просто било Йоана. Лятно ми е, пък съм далече от Варна. На планината застанал, на върха на Тропикана. Не е ли купиш и диван на дивана? Да, слушай се, не е лошо. Не е лошо. Вяра може да Загубих 200 лева, Дейва и комара. Никой не ми е виновен, аз съм тъпанара. Подели го даже и на вяра, а любов от любезност ми засвири на китара. Светло долу, йогурта не си намери и тръгна да се съмнява във всичките авери. Галю го изяде и леко от срам умира, а някой ми изпи кенчетата сбира. Ще ходим ли на спа? Нещо май са бъркат. 3 дена Киро и Самито не спират да ми хъркат. Забърквам един пунш, сипвам алоe вера. След няколко чаши намирам геша в килера. От 2 дена храня улична мастия. На масата в хола си лафя с Мария. Хелин и Деляна показват женска сила, а Радо ми видя касичката фрила.